Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Minecraft Build Battle. Преди да започвам, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, счупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, може да използвате и промокодът ми HEX19 за 10% отстъпка на продукти от OZON.BG. А сега, приятно гледане! Бърт! Супер вълк! Обрат, правиме го! Айде хора, правиме мега пиле! Постарай се краката му да започне някъде по-назад. Ето тук да речем. Да, стой само. Да. Добре. Избера и за ногтите му. Хайде по-бързо. Аз ще си избера черната вълна. Брат, не мога да ги намеря, ето. След което взимаме червена вълна. Е, тук бе, аз съм ти го почнал. Ето тук. Ето тук. Ето така. Ето така. Добре. Не, ето тук. Давай. Ти прави другия. Не знам на какво разстояние да бъде другия. Аз обаче разбрах едно нещо за краката, ето така ще ги правя, бичи. Как? Айде напри го, защото аз не мога да ги правя тия крака. Добре, аз започвам да го издигам тогава. Ето... Така ще го започнем. Опаля. Тъй. Малко по-дебел трябва да бъде, все пак ще бъде гигантска птица. Тъй, я да видим има ли форма. Да, има, само че трябва да му добавим още малко. И... Нагоре. Ето... Така, харесва ли ти този крак? Да, изглежда му гъщ. Окей, аз се заемам с него. Аз ги свързвам. Прави, да. Свързвай и прави опашката. Това трябва да го спечелим. Няма да си дам победата. Опала. Късмет изкарахме, че ни се падна пилето. От доста време го търсим. Същите ли са? Да. Същите. О, този са. Под опашката май ще стане по-добре. Свързваме това. Аз започвам с предната част. Толкова достатъчно ли? Мисля, че да. Добре. Не, дай още едно, само едно блокче напред. Ех, ти с твоето едно блокче. Да, бе, хубаво. Така, дайте да запълним корема. Не трябва да има свободно място. Бързо. Мале. Размера може да не изиграе шега. Защото ни отнема адски много време да го застроим. Така, монстърът действа и максимално бързо. Имаме 4 минути. Хайде запълваме тук. Той да направя ногтите бързо. Строя максимално бързо, за да спечеля време. Тъй. След което тук даваме на сам. Окей, аз почвам главата. Супер. Шипове върху опашката ще добавяме ли? Много ясно. Не, малко, ако можеш да наредиш. Просто на рандом места. На рандом. Добре, аз сега се захващам с крилата на пилето. Ето... Така... Тук сега ми трябват 4. След което отдолу 3. Колко време имаме? 3 минути и 4 секунди. Мале... Времето си тече. Давай максимално бързо. Така, колко са това? 1, 2, 3... Чак, не мога да броя, 4 са. Човек, аз се паникьосах. Това не е добре. Паниката никога не е добре, хора. 4. След което 3. И последна четворчица, след което добавям едни яки детайли, които съм сигурен, че ще ви харесат. Така. 4. Охо, имаме 3 минути. Добре, вече мога да дишам спокойно. Добре сме с времето. Така. Тук. Тук. Така. Сега и върху тези крила. Опала. Как върви при теб? А, добре. Чакай малко, това не помня как го направих. Да, две са. Охо,
Ругали са, какво ли са, не знам, но ме кефят тия неща, които ги правиш. Сега добавим шипове. Ето... така. Опа, това крило е готово. Сега е върху това. Така. Искаш топ, и върху рогата да добавя шипове или не? Рогата ми... стой, не е готово, не е готов клюнок. Ей така. Мисля, че изглежда добре. И ей тук горе. Какво ще кажеш? А монстър е. Върху опашката да добавя ли? Добави и отдолу по коремчето не забравяй. Да, е така завъртяни изглеждат добре. Супер! Корема, корема се, бързо. Какво върху корема? Шипове, топки по корема. Отдолу? Да. Не ми дава така да ги поставя обаче. Знаеш какво? Мога да ги направя с вълна. Ето така. Чакай. Това изглежда като нещо друго, де, но нищо. Опс. Добре, то се видяло. Ще бъде женска птица. По-скоро като крава. Така харесват ли ти шиповете отдолу? А, криви са. Не са криви. Криви са! О, да, криви са. Бързо 30 секунди. Ето, спокойно, спокойно, диши, диши, диши. Прави са вече. Айде една черта отдолу да теглиме и... Дявол, скопиле! Харесва ми. Малко тъмничко, но... изглежда добре. Добре, първото пиле, където трябва да гласуваме, го няма. Къде пиле видя тоз бе? А, винчета ли са това? О, не знам. Следва... Папагал? Да, готин е. Това е... ох, мале, как ми лагва. Не мога да разчита нищо, те всички хора се наблъскаха там. Това трябва... това е дракон, о, не! Това е малко пиленце с яйца! О. Ето го! И нашето величествено пиле! Мале, от толкова много хора ми лаква. О, имаше няколко легендарита! О, брат! Е, брат! Сериозно ли бе? О, това бе? Не, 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 не. Какво е това, жаба ли е? О, това е гарван или нещо подобно. Добре бе. А, не, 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 не. Аз се бъгнах. Моля те, не ме изкарвай от играта. Моля те. Тукан ли е това? Изкараме от играта, човек! Защо всеки път ме бъгва? Аз ще ти кажа дали си спечелил. Окей. Това е интересно. Да ти споделя ли екран или... не, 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 то... аз ще се видя отстрани, би трябвало да ми го отброи. Бате, спечели друг! Как бе? Спечели някакъв малък папагал. Това е малкият папагал. Последният червен папагал, не, ти не го видя. Ужасно е, лътта! Ние на кое място сме? Ние сме на трето място! Ти уред ли си, бе? Папагалче, брат, с пет... в смисъл, това беше някаква малка, утре малка постройка. Ти шегуваш ли се? Ами хора, за жалост нашето пиленце не спечели. Надявам се обаче на вас да ви е харесало. А сега следва да направим една соло игра. Трябва да правим магия, така ли? Окей. Аз имам някаква идея какво ще направя. Само, че не знам колко ще ми се получи. Така... я да видим сега. Какво ще измисли мозъкът ми? Ето така... хайде... бързо. Да, брат, на теб ти е лесно, ти си игр Майнкрафт, а раз тук, знаеш колко трудно се цъпвам тия чудеса. Ао, прави се, съжалявам, не е мой проблема. Така... брат, ще си щупа ръката. Ми, давай! Аз нямам против. Няма да е на твой клип обаче, ха-ха-ха. Е, жалко. Много бих искал. Така... брат, да го направя ли черен? А, защо? Защото такова имам. Е, не знам, ти си избираш сега. Аре, ще му е роза за лиценци. Човек, тая музика ми бърка в мозъка! Дори не чувам нищо. Не мога да се концентрирам върху работата си.
Ох, чакайте, къде му е център на това, бе? Аха, ето тук. Така... Опаля. Мале, моля ви се, хора, да ми разберете идеята. Много ви се моля. Имам 3 минути. Тук проблема е времето, защото е доста по-малко. Една минута по-малко. Еми, една минута е доста, когато си сам. Така... Окото ми е готово. Ето така... Тук ми трябва розово, може би. След което... Не, ще бъде със същия цвят. Опаля. Това прилича на папагал. Хора, имам проблеми с шапката. Не знам как да му я направя. Опс. Ами ето така, мисля, че стана добре. Сега ръката и... ще ми трябва... Ето такова нещо. Надявам се хората да разберат какво е това. При това надяване я го направи така, че да разберат. Еми, човек не зависи от мен. Ми от кой зависи, ако не от теб? Чакай. Една минута имам. Не знам дали ще ми стигне времето. Което ме притеснява. Мисля, че така е добре. Трябва да добавим някакви черни дръскотинки. Опала. Ето. Така. Ох, тук не съм го добавил. Добре. И сега ми трябва някакъв магически ефект, може би. Ето такъв. Не, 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 не. Не този, не този. Бързо, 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 бързо. Това може би. Добре, да пробваме. Не, не ми дава да го добавя. Защо? Не ми дава да го добавя! О, не. Това е много лошо. Това всъщност не стана зле, бе. Моето ме кефи. Ох, на мен не ми даваше да добавя ефекти, за жалост. Ау, този е тръгнал да прави като моето. Оооо! Доста як магиосник, човек. Добра идея. Ето го. Оле, и май, моето магиосниче. Ега ти вещицата. Еми, за жалост, това успях какво да направя. Това? Никаква какво идея. Какво е това? Магическо нещо. Това е магическа мечка. Да. На мен не ми даваше да добави ефекти, не. Това е зайка, който излиза от шапка. Какво тук е това? Имаме... Ооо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 oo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 
магиосници, които е правят някаква магия. Това е тъжно. Уля-ля! С 62 точки, честита ми победа! Добре, не знам как пилето не спечели, а магиосникът успя. Няма значение, надявам се епизодчето да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!